Михайла Маринова, познавате ли? Ще ми помагате ли? Защото няма имам нужда от момичета да викате силно, като дойде време да казваме мога. Става ли? Обещавате ли? Добре. Точно започва е така. Ще ме прекрасни тая вечер, наистина. Аз ще ви дам знак на всички силно трябва да кажем мога. Готови ли сте? 1, 2 и... Мога да те накарам още да ме обичаш. Вие. Мога да ти повтарям нощта, без теб съм нищо. Мога да те наричам с имена на всички богове. Мога и ще направя да свети твоето лице. Времето само ако може да спре, когато те гледам като малко дете. И няма да нося вече само цветя, отдавна ти дадох цялата си душа. Сега цялата си, страхотна им, цялата си душа, цялата си душа.